И хора, аз Маркс и продължаваме с втора част на чокопая. В момента май намазахме течен шоколад. Мисля, че това е достатъчно. И сега го прегъваме. Хоп. И сега трябва да се залепат, за да не може да изтече шоколада по време на печене и е време да го сложим и него в тавата. Как се разлепа. Трябва много да се внимава. И хора, сега трябва да вземем от този жълтък и леко да намажем, за да е по-златист цвета на чокопая. Взимаме още малко да намажем. Добре. И продължаваме. И разбрах, че трябва да се намазва от навсякъде по пая. Готови сме с първия пай. Време е да намажем и втория. Добре. Добре. И сега тук малко. Мисля, че сме готови. И сега ще го сложим да се изпече.